И здравей, драги зрители! Това е епизод между епизод, в който ще показвам как да създадете битка на танки онлайн. Но първо искам да ви покажа моят профил. Извинете ме. Така. Ето така се казва моят клип. Така можете да го откриете. Това е моят ченъл. Така. Сега. Показвам ви клипа на бързичко. Добре, както и да е. Субскрибнете го. Лайкнете го. Каквото искате, направете. Сега, чакайте малко. Е така, драги зрители, върнах се. Така, влизаме в танки. Така. Сега. Влезнали се в танки, нали? Ви излизат битките. Цъкате на Create и почваме. Първо, тук избирате къде да е. Аз ще го избера да ми е на... Опа. На Highland. Ще го сложа от 3 квадрата до 3 ромба. Така, тук избирате до кой раунд е, тук на кой мап е, нали? Аз съм ще го избрал на Highland. Тук избирате дали да е Summer, т.е. лято, или Winter, т.е. зима. Така. Team Deathmatch е за отбори по килове, да се сравняват. Това е за качване на флаг, т.е. знаете, като флаг застъпи в друг флаг. не знам как ви го обясна. Това е Control Point. Тук в средата има Point, който се завладява, ако би трябвало да сте влизали в такива битки, както и да е. Много се заприказах. Аз ще го сложа на Team Deathmatch. Тук избирате колко време да е. Аз ще го сложа на 30 минути. И това е общо взето. Цъкате старт. И ви е готово. Нали, избирате първо от кой отбор да влезнете. Ето тук до колко ромба. Това е. Дано съм ви помогнал. И чао от Kickmas.